Здравейте, уважаеми зрители! В поредица от видеа ще ви представя особености на зодиакалните знаци. Ще разгледам знаците, без да спазвам тяхната последователност в зодиакалния кръг, и днес ще се спра на Везни. Везни са хората, родени между 24 септември и 23 октомври. Те са мъжки въздушен кардинален знак. Венера е управител на Везни, заедно с ретроградния Херон. Това са хора с сангвиничен темперамент, с правилни черти на лицето, имат стройно или атлетично телосложение. Техни положителни черти са дипломатичност, миролюбивост, желание за компромиси, любов към хармонията. Те са дружелюбни, романтични, неконфликтни, справедливи, благородни, нежни, тактични, изтънчени, учтиви, стремят се към красота, а отрицателните им черти са свързани с невяра в собствените сили, непостоянство, неуравновесеност, променливост, слаба воля и чувствителност. Дейността на Везните е свързана с разрешаване на спорове и противоречия чрез компромиси и споразумения. Те са обикновено красиви и приятни за общуване хора. Характерът им е романтичен, лек, понякога лекомислен, особено ако Меркурий е във Везни. Те са още хитри и лукави, могат да бъдат добри дипломати по тази причина. Откровени са, когато е необходимо. Винаги са изпълнени с съчувствие към другите, тъй като са много чувствителни, влюбени в някого или нещо, не толерират спорове, къвги, разногласия, скандали, конфронтация, склонни са към общуване и социална дейност. Обичат музиката и изобразителното изкуство. С тях трябва да се говори тихо, спокойно, издържано, логично и аргументирано. Никога да не се повишава тон и да не се нарушават добрите нрави. Те винаги са благодарни за оказана или направена услуга и не го забравят. Най-силно впечатление им прави първата среща или първия разговор с даден човек. Те обичат да участват в социални дейности, обичат компании, стремят се към работа в екип, слаби практици са и избягват физическия труд. Поради липса на самочувствие и напористост се нуждаят от силен енергетичен партньор. Постигат високо социално и материално положение благодарение на други хора, на партньори в брака, любовта или бизнеса. Може да упражняват професии, свързани с правото, финансите, педагогиката, математиката, литературата, дипломацията, психологията, социологията. Те са искрени приятели, прекрасни партньори, но в семейството може да са нещастни. Мъжете Везни са вежливи и учтиви, жизнени, фриволни, лекомислени. Тяхната празнота и суета са прикрити зад маската на добри намерения. Опитват се да избягват всякакви противоречия и никога да не влошават ситуацията, тъй като опетнената репутация или загуба на престиж за тях е твърде болезнена. Очакват признание от обществото, защото се стремят към слава. Провалите и материалните затруднения са непоносими за тях. Зле понасят трудности, препятствия, физически стрес и умора, тъй като по природа са мързеливи. Отказват всякаква борба, често жертвайки своите вярвания. Те са галеници на съдбата, стремят се към комфорт и уют, като се възползват от всякаква благоприятна ситуация. Основната движеща сила за тях е амбицията, която ги води към успехи, основно през втората половина от живота. Женят се рано, защото не понасят самотата. Търсят богата или просперираща съпруга, защото мечтаят да живеят в лукс. Не прощават изневяра. Имат нужда от хармония. Жената Везни е много женствена, нежна, привързана. Тя е с вроден дипломатичен талант за разрешаване на всякакви неприятни ситуации. Жените Везни обожават външния блясък, лукс, комфорт, уют, скъпи вещи и бижута. Не всеки мъж може да има жена Везни.
Единственото изключение е, когато тя сама избира свой любовен или брачен партньор. От ранна възраст тези момичета имат безброй обожатели и също толкова предложения за брак. Бързо стават компетентни по тези въпроси. Основната им мечта е да се оженят. Главното им занимание е любовта, а основното им желание е да бъдат обичани. Тези жени имат страх от самотата. При тях между 30-та и 35-та година са възможни сериозни проблеми в личния живот по тяхна вина. По тази причина имат слаба воля, прекалена чувствителност и неспособност да управляват емоциите си. Родените през периода от 24 септември до 3 октомври са умни, образовани, интелигентни, честни, благородни, обичат всичко красиво. Те са скромни, сдържани, но и общителни. Състрадателни и милостиви са към болните и нещастните. Родените между 4 и 13 октомври са общителни, красноречиви с философско мислене. Смело понасят ударите на съдбата. Имат артистичен талант, изпитват страст към наука, изкуство, занаяти и приложни изкуства. Те са още неспокойни, търсят промяна, недоволни са от постигнатото, щастието и късмета винаги е на тяхна страна. Те са любящи и често сменят своите партньори, като в любовта са пламенни и страстни. Родените между 14 и 23 октомври са своенравни и капризни. Също те са и пасивни. Склонни са да изпадат в летаргия, ленност и инертност. Стремят се да получат всички удоволствия от живота, но не са галеници на съдбата. Някои от тях понякога се самоубиват. Благодаря за вниманието. Това беше всичко от мен по този въпрос за днес. Желая ви приятен ден или вечер. Бъдете здрави и успешни, добри и осъзнати. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете бутона лайк. Очаквам да си поръчате хороскоп. Може да се информирате за моята работа в моя сайт bgastro.site. Да разгледате мои хороскопи и прогнози, както и да прочетете други интересни мои статии. Благодаря.